Червената книга. Червената книга е списък с застрашени, изчезващи и изчезнали биологични видове на територията на България. Излиза в томове на втори том, посветен на животните. До всяка илюстрация на животните в Червената книга има специален знак. Лък със стрела, показващ състоянието на вида. За изчезналите видове той е черен, за застрашените е червен, а за редките жълт. Червената книга за животните са включени птици, бозайници, риби, лечуги и земноводни. Мечките се срещат в равнини и гори до 4000 метра надморска височина, от тропиците до северните полярни морета на Европа, Азия и Америка. Тя се храни с одорели горски плодове, ягоди, малини, боровинки, сливи, букложелът и ядки, семена, гъби, корени, сладка папра, царевица и дори трева. Около 75% от храната е растителна. Главно на пролет мечката набляга на местно меню, насекоми и техните ларви, основно мравки и пчели, охлюви, червеи, риба, жаби, дребни гризачи, птици, яйца и мърша. Пуховът е висок 67 см, размахва крилете си от 140 до 200 см и тежи 3 кг. Той обитава в смесените гори и неговите територии са в Азия и Европа. Храни се с плъхове, мишки, зайци, различни на възраст лисици. Най-предпочита змиите и таралежите. Яде 60-65% бръмбари и насекоми и 30-35% птици. Златката е дребен бозайник от семейство борове. Има рунтова опашка, която е някъде 25 см. Обитава ниските части на планините. Храни се с гризачи, птици и горски плодове. Включен е в Червената книга на Република България. Белоглав лешоят. Белоглавият лешоят е едра гръблива птица. Крилете достигат до 260 см. Килограмите са около 7. Главата на белоглавият лешоят е бяла. Крилете са много широки, а опашката е къса и има бяла гуша и червена човка. Среща се в Европа, включително в България, Азия и Африка. Обитават планини, височини и скалистни райони. Храни се с мърша, на деня прекарва в търсене на храна. Главна храна на видрата е рибката. Лови жертвата си изкусно под водата. Разнообразява храната си с жаби, раци, водни плъхове, насекоми и други животни. На сушата излиза през нощта, като си търси спящи и мътещи птици. Видрата е малко по-едра от котка. Тялото е удължено, гъвкаво и на дължина достига до 75 см. Видрата е хищник. Тя е записана в Червената книга на България, защото е рядък вид. Тя се храни с риба и разнообразява храната си с водни плъхове и раци. Тялото й е дълго 75 см, а опашката 50 см. Видрата излиза през нощта и лавя спящи птици. Тя е шоколадова кафява на цвят, а отпред на коремчето е по-светло. Кухар е всеядна птица. Среща се в планините на повечето страни в Азия и Европа. Тя се храни с плодове, листа, насекоми и много рядко с гущерчета и дребни змии, които търси по земята единствено през нощта. Каца на някой здрав хоризонтален клон, за да спи. Кухар е защитено животно в България. Птиците с най-голям клон са пеликаните. Те са едни от най-едите летящи птици на Земята. Кости на огромния клон, както и на целия скелет, имат множество кухини, пълни с въздух. Това ги прави леки, без да намалява здравето им. По долната си челюст пеликаните имат огромна кожна труба, в която поместват уловената риба. Муфоните обитават в скалисти планински местности около границата на гората, но често слизат в горите. В България муфоните живеят на свобода в Родопите, Стара планина, Витоша, Средна гора,
странджа и предпочитат по-топлите южни склонове. Зимата муфлоните събират на стада до около 20 животни, а през останалата част от годината се движат на малки групи. Излизат на паша рано сутрин и при вечер, а през светли нощи и нощем приспособени са към хранене с бедни на хранителни вещества, планински треви, храсти, мъхове, лишей. През зимата белят кората на дърветата и я ядат. Костенурките са едни от най-старите животни на планетата. Те са живели с динозаврите. Имат характерна коруба, която ние наричаме черупка. Те обитават всички места на планетата Земя, с изключение на Антарктика. Има изцяло сухоземни видове, обитаващи други пустинни области, както и водни представители. Срещат се в студени или сладки води. Размерите варират от 11,5 см до 180 см, а теглото достига до 590 кг. В България защитени са шипобедрената и шипоопашатата костенурка. Шипоопашата костенурка в България се среща в цялата страна с изключение на Добруджа. Шипоопашатата костенурка предпочита редки гори, за разлика от шипобедрената костенурка, която е типична за тревистите места. Храни се главно с трева и паднали горски плодове, рядко с безгръбначни животни. Зимува в дупки с дълбочина до 90 см, които изкопава в сухи склонове с рохкава почва. Основните причини, застрашаващи костенурката за земеделието, намаляването на горите и улавянето и от хората. Рисът е хищен бозайник от семейство котки. Той има силно тяло и високи здрави крака, покрити с гъста козина, наподобяваща снегоходки. Козината расте дори между пръстите на лапите. Ушите са триъгълни, на върха завършват с дълги черни косми, наподобяващи четчици, а отстрани на главата има изразени бакенбарди. Предпочита тъмни гори, планински, хвойнови и широколистни гори. Рисът ловува основно различни видове зайци и мишки. Напада и по-едри животни, като глухари, сърни, диви кози, елени, малки осове и диви свини. В България рисът беше обявен за изчезнал вид, но от няколко години има сигнал за поява на рисове по нашите земи. Предполага се, че това са екземпляри, преминали през границата със Сърбия. Ням лебед. Немият лебед се среща в влажните зони по Дунавското и Черноморското крайбрежие. Отделни двойки гнездят във вътрешността на страната. Храни се с растителност в и около водоемите. Обитава обширни сладководни блата с разнообразна водна растителност, но също така и в полусолени водоеми. Заплаха за него е присушаването на влажните зони, безпокойство през периода на размножаване и бракониерски отстрел. Черен кълвач. Черният кълвач обитава предимно планински, широколистни, смесени или иглолистни гори. Черният кълвач живее по дърветата. Той има 4 пръста на краката си, с които се захваща за дърветата. Ноздрите му са покрити от пера, които предпазват дихателните му пътища. Неговата опашка е много здрава и служи за подпиране, когато се храни. През лятото храната на кълвачите се състои от насекоми, както и от ларвите, а през есента и зимата от семената на дърветата. Черният кълвач играе важна роля в горските екосистеми. Той е единственият вид кълвач, издълбаващ достатъчно големи хралупи, позволяващи след това заселването им от галоп. Скален орел. Скалният орел е хищник, живее в планински и скални дупки, тежи 7-8 кг, на цвят перушината му е кафява, а на главата е бяла. Има остра човка, която
леко извита и има остри ногти. Храни се с зайци, риба, малки змии, мишки, дребни гризачи и яйца на други птици. Черният щъркел. Черният щъркел е голяма прелетна птица от семейство щъркелови. Дължина на тялото 95 или 100 см. Размахът на крилете е 185 или 205 см. Тялото е около 3 кг. Менюто на щъркела е съставено от риби, бозайници, влечуги, насекоми и други. Ловува като нагазва в плитка вода и хваща своята плячка с дългия си клюн. Черните щъркели са верни птици, които остават заедно. Винаги един от родителите стои в гнездото, докато малкото не порасне. Дивата коза се среща в планините Рила, Пирин, Стара планина, Западни Родопи. Мъжкият тежи от 35 кг до 52 кг. Женската тежи от 35 кг до 42 кг. Зимата тя изкопава корени и се храни с лишеи и пъпки.